Господин Председател и уважаеми колеги! И днес сме свидетели на гонка между полиция и имигранти. Последните дни живеем като в гангстерски филм. Гонки, стрелби. Да припомня, че в Бургас загинаха двама полицаи. Един беше застрелян на границата. Вчера трети тежко ранен. Днес отново преследване между полиция и имигранти в центъра на държавата, не в пограничните райони. Хората в пограничните райони живеят в абсолютен страх. И всички призовават институциите да вземат мерки. Искаме парламента да поеме своята отговорност за решаването на този проблем. А тя е да промени наказателния кодекс и да завиши наказанията за такива, които превеждат мигранти, които способстват за тяхното придвижване на територията на страната. Информирам ви, че на 8 ноември ние от БСП за България сме внесли такъв законопроект, в който повишаваме наказанието лишаване от свобода до 20 години, глобите многократно, отнемане на цялото имущество на такива хора, без да се издават условни присъди, без да се търсят лесните начини за заобикаляне на закона и такива хора бързо да се отървават от правосъдие. В момента цари пълно безвластие и безнаказаност. Днес сме 23 ноември. Минали са 15 дена от внасянето на този законопроект. Поставих въпроса на председателски съвет. Проверихме, днес има правна комисия. Отново този законопроект не е внесен в дневния ред на правна комисия. Това е абсурд. Всички излизаме тук, констатираме проблемите, тюхкаме се, вайкаме се колко е страшно и Народното събрание не предприема никакви мерки. При внесен законопроект, ясно разписан, съгласуван с институциите, които имат отношение и знаят как да се реши този проблем. Господин председател, обръщам се към вас. Моля да се намесите. Господин Чолаков, няма го, председател на правната комисия. Моля да се намесите и днес да бъде променен дневния ред на правна комисия. Да бъде включена тази точка като първа точка в дневния ред на правна комисия. Иначе ще стоим, ще гледаме поредния случай и без никакви мерки от страна на Народното събрание ще носим ние отговорността, защото всички в момента я хвърлят върху нас и казват лошо е законодателството, ниски са наказанията, Народното събрание трябва да повиши наказанията. Ето ви повод. Ние от БСП за България реагирахме още при първия случай. Внесохме необходимите поправки и до ден днешен те седят на нечия бюро без никакво движение. Настояваме, господин Чолаков, днес да си промените дневния ред на правната комисия и да внесете на първо четене поправките в наказателния кодекс, предложени от БСП за България.